Привет, радвам се, че отново сте с нас във видеото на SmartphoneBG. След дълго очакване и след много надежди, ето че ние, българските потребители, най-после дочакахме появата на смартфоните на един от най-големите световни производители – Lenovo. Мобилните телефони на компанията бързо се утвърдиха по света като символ на качество и най-вече издръжлива батерия. Ето ги сега в ръцете ни или поне един от тях – тежката артилерия за момента в портфолиото им K920. Всъщност по-лиричното название на модела е Lenovo Vibe Z2 Pro. Това към момента е флагман със сравнително редкия 6-инчов формат на дисплея, но за щастие Lenovo предлагат и по-малки негови разновидности, които се надявам скоро да видим и в България. K920 преди всичко съчетава луксозен дизайн, най-вече заради използваните материали. Метален гръб и стъкло, което позволява приятно и бързо приплъзване на пръста върху екрана. Красиво преплетените шарки на гърба придават стилно излъчване. Този дизайн определено ще се хареса на онези потребители, които търсят нещо изчистено, но пък и отличаващо се. Дебелината е в рамките на нормалното за подобен модел, а скосените ръбове ще помогнат за по-удобното придържане на смартфона. Като цяло теглото му е сравнително високо, около 180 грама, които обаче някак се разпределят по протежението на тези 6 инча и едва ли ще ви дойдат в повече. Онова, което закова погледът ми в този смартфон няма да крия, е дисплеят с неговите 1440 по 2560 пиксела и задължителната IPS матрица. Екранът е действително великолепен. Рамката е сведена до минимум и държейки го в ръка, изглежда, че просто имате парче стъкло в ръката си, което изпъква със страхотни цветове и детайлност на картината. Убеден съм, че всеки, който се спре на смартфона, ще изпита истинско удоволствие, четейки мейлите си, новините с утрешното кафе или просто докато браузва в интернет. Писането е още по-удобно поради големия формат и оголемените бутони на клавиатурата. Хубаво е, че тя е запазена, стандартно изглеждаща за Android. Тук е момента да споменем, че операционната система е Android 4.4.2 KitKat, която обаче е модифицирана. За щастие, не до неузнаваемост. Промените ми изглеждат удачни, като иконите, шрифтовете и цялостното оформление ми допада особено много. Добавям и факта, че различни графични теми също са налични за избор, а предполагам, че и допълнителни ще могат да бъдат изтеглени от интернет. За кратко ми липсваше подменюто с инсталирани приложения и уиджети, защото реално всичко се добавя и отстранява върху основните екрани и техни подпапки на самото устройство, но все пак с това бързо се свиква. Добавени са някои бонус функции, като изключване на дисплея с разклащане на устройството или включването му и чрез бутоните за звука. Като говоря за него, трябва да спомена, че той идва от един високоговорител, който има не лоши качества, макар че едва ли ще ви остави без дъх, което е повече от нормално. Сърцето на смартфона или фаблета, както е по-популярно напоследък, е Qualcomm Snapdragon 801 платформата и видео Adreno 330. Оперативната памет е 3 GB, с което забавлението с всякакви мобилни игри би било гарантирано. Системата работи плавно и безпроблемно дори с повече активни приложения. Освен всичко, моделът поддържа и 2 SIM карти, както и 4G LTE скорости за пренос на данни. Батерията си остава едно от най-големите предимства за компанията. Големият капацитет, с който идват техните смартфони, е нещо, което сме свикнали да очакваме. 4000 мАч ни очакват тук, а те изстреляха модела на челните места от класацията ни за издръжливост на батерия. Поне докато на сцената не се появят по-сериозни играчи, разбира се. Камерата е друг компонент със сериозно присъствие, 16 мегапиксела с градена стабилизация и двойна светодиодна светкавица. Тя е удобно и удачно решение, като поддържа дори 4K видео, което обаче ще се въздържа да оценя поради факта, че тествахме предпроизводствена бройка. Като цяло обаче, камерата е на високо ниво, дори при заснемане в нощни условия. Предната камера пък е идеален избор за видеоконферентна връзка, но нека не се залъгваме. Най-много селфи любителите ще и се зарадват. Не мога да отръка, че бях сериозно впечатлен от модела на Lenovo. То е точно това, което очаквам от висококласен смартфон. Единственото, което би ме спряло да го притежавам, са до някъде размерът. Просто дланите ми не са любители на фаблетния 6-инчов клас и, разбира се, цената. Тя се очаква да надхвърли голяма част от флагманите на пазара, но все пак ще изчакаме реалната поява на модела. Да, в Lenovo Vibe Z2 Pro няма да откриете куп глезотии като полусумер, например, но пък ще имате интересни и практични хрумвания. Деактивиране на Home бутона, когато смартфонът е хоризонтално ориентиран, автоматично увеличаване на звука, когато той е в джоба ви, или контрол на някои функции безконтактно. Lenovo определено са се постарали с този смартфон. Ако няколкото споменати от мен забележки не са от значение за вас, то Lenovo Vibe Z2 Pro никак няма да ви разочарова и съм убеден, че ще се превърне във ваш верен спътник. Толкова от мен, Георги, а вие не пропускайте абонамента за VBOX 7 и YouTube каналите ни, за да научавате първи за всичките ни нови клипове. Чао и до нови срещи!